Скъпи сънародници, малко са държавите, съхранили своето име, вяра и език през многовековни превратности и изпитания. И ако днес България е една от тях, то е защото нашият народ е изпитал и осъзнал необходимостта от единството на меч, дух и слово. Затова на днешния светъл християнски празник, Гергьов ден, нашият народ отдава своето признание към своите войни и отбелязва Деня на храбростта и празника на българската армия. Летописите пазят безчет победи на войската ни, защита на нашия народ, националното единство и независимост. И в най-тежките дни на изпитания, когато други са бягали от отговорност, българският войник е бил последната саможертвена преграда в защита на държавността. Затова за българина армията винаги е била символ на чест и храброст, доблест и държавност. През последните десетилетия войската ни преживя всякакви експерименти, недоимък, съкръщения, политическо високомерие. Но тя винаги оцеляваше, защото хората с погони осъзнават своята мисия. Днес, когато окончателно се преостихме с илюзиите, че членството в отбранителни съюзи без развитие на собствени способности е достатъчно условие за гарантиране на сигурност. Когато въоръжените ни сили са поставени най-сетне в фокуса на финансовата политика на държавата, сме изправени пред ново изпитание да трансформираме парите за армията в съвременни отбранителни способности, ефективно и ефикасно. Тази цел изисква ясна визия, прозрачност и зачитане на военната експертиза. Защото сложността на съвременното военно дело и технологии изисква не само интензивен диалог между държавното и висшето военно ръководство, но и активна и принципна позиция на българския генералитет. Защото безмълвието днес може да струва скъпо на подчинените и на данъкоплатците утре. След десетилетия на пренебрежение, българската армия трябва да заеме своето достойно място в нашето общество и в системата на българската държавност. И това ще стане не само по силата на външните предизвикателства и съюзните ни задължения, а защото армията ни е призвана да бъде стожер на стабилност, държавност и конституционен ред. Като институция с високо обществено доверие, която трябва да бъде опазена от всякакви политически вмешателства. Защото българската армия е школа за патриотизъм и мъжество. Но дадени на отечеството личности, които имат един идеал. Свободна, силна и благоденстваща България.
На тях дължим признание и по-добри условия, за да могат достойно да изпълняват своята трудна, рискована и високо отговорна мисия. И да не забравяме, че днес, 6 май, е и ден на храбростта. Да отдадем дължимото на всички българи, които воюват за истината, въстават срещу произвола и застоя и отстояват демокрацията. В тях е надеждата за една по-справедлива, по-човечна и просперираща България. Чест и слава за българската армия и за всички храбри българи. Честит празник на хората с пагони. Да живее България!